السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Един път Муслим Мауд разиаллаху та'ала анху представяше тази тема, че ние трябва да разгледаме себе си, че нашите работи и нашите действия и решения, дали те са чрез Корана или не. И така, ако за някаква работа няма обяснение от Корана и традицията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава как да вършим тези работи? Затова, че старите учени, които минаха, техните думи и решения трябва да подчиняваме. И в тази тема той казва, че един път обещания Масия алейхиссалату вассалам някой питал, че как да решаваме нашите проблеми, откъде да вземаме знанията. Тогава той отговорил алейхиссалату вассалам, че нашата работа е, че най-първо да решаваме тези неща чрез Корана. И ако няма от Корана обясненията, тогава трябва да търсим в традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И ако традициите не ги намерим, тогава, както учените решаваха тези проблеми и както те обясниха тези неща, така да решаваме ние също. Тук трябва да знаете, че обещания Масия алейхиссалату вассалам също е казал, че суннат е над традициите и онези неща, които от практика на пророк саллаллаху алейхи ва саллям са обяснени. След това идват традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И практика суннат е това, че тези работи, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям сами е вършил и последователите му учиха от него, и от тях следващия народ е научил, и така другите, и така продължава в народа на пророк. Хазрат Муслим Мауд разиаллаху та'ала анху разказва тази тема, че трябва да гледаме нашия живот, да вършим тези дела, за които пророк Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям решават. И понякога има такива хора, които искат да вършат добрини и толкова напредват, че те изоставят пътя на истината. И така те стават жестоки към себе си. Има и повече хора такива, които не вземат решение от пророк и от Бога,
както трябва да дадат внимание, така не се обръщат. Тези две вида хора, които имат, те са не са на правия път и отклоняват от заповеда на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Има пример за който предват в добрини. Той дал един пример за една жена, която искаше да върши добрина, но с недобрия начин, който не беше позволено от пророк саллалаху алейхи ва саллям и от Бога. В тази случка, който ще ви разказвам, това е урок има за онези хора, които понякога, които много дават възможността на своите сънища. И те нямат това място, че тяхната всеки сън е истинския и това означава нещо. Хазрат Муслим Мауд разилата ан казва, че днес една жена дойде при нас. Тя е стара жена от Кадиян. В нейния мозък има проблем. Тя каза, че тя гледала сън, че обещания Масия алейхи салам е дошъл и казал, че ако ти 6 месеца ако ще постиш, тогава халифатул Масих ще оздравява. Той халифатул Масих Сани беше болен, но тази жена каза, на който учени аз питах, те казаха, че 6 месеца не може да постиш постоянно. И Мия Башир Ахмад каза, че вие трябва да постите един и тя гледа пак един друг сън, че обещания Масия алейхи салам дошъл и той каза, че аз ти казах, трябва да постиш постоянно 6 месеца. Защо не постиш постоянно 6 месеца? Муслим Мауд разилата ан каза, че вашия сън не е над откровенията на обещания Масия алейхи салам. И обещания Масия алейхи салам е казал за своите откровения, че ако моето откровение ще бъде против Корана и традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава и ще изоставя това откровение. Ако обещания Масия алейхи салам за своето откровение, че да бъде свързани с Корана и с практика на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава какво означава вашия сън? И пророк саллаллаху алейхи ва саллям е забранил да постите постоянно. И ако ти гледаш сън против този закон, тогава това е от Сатана. Въпреки да казваш, че това е от обещания Масия алейхи салам, това не е добрина. Ако това е истински сън, тогава трябваше да прави истината, да стане истина от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Но ако е такъв сън, който е против Корана и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това трябва да изоставяме такъв сън. Защото няма сън, който ще бъде истинския против Корана и против пророк саллаллаху алейхи ва саллям или против традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. За това, за основата на сънищата, че дали тези неща са за добрините и да човек да прави такива проблеми за себе си, за които той няма сила, това не е правилно. Не само не е правилно, и това е грешка. И грех става. Но на онези, на които Бог е изпратил като пророк, за тях традициите на практика на Бога е различна. Те не са равни с другите хора. Ако с тази случка, ако някой мисли, че обещания Масия алейхи салам е постил 6 месеца, трябва да обяснявам, че на него Бог искал да
да прави на него пророк и как обещания Масия алейхи салам самия е обяснил и как той е посветил на нас. Това ще ви представя. Той казва, че един път така стана, че един набожен човек дойде в съня и той каза, че за небето и за Бога трябва да постим. Това е практика на семейството на пророците и аз също трябва да постя така. И така аз постих за няколко време. И тези опити, които дойдоха чрез тези пости, те са много хубави са неща, които Бог ми е дал. Това беше постана. И след това казва, че толкова време постих и тези опити, които имах, те са истинските неща от Бога. Но трябва да помните, но на всеки няма да казвам, че той да практикува така и нито аз правих това от себе си. Трябва да помните, че от Бога беше този сън и истинския сън, получавайки това съобщение от Бога, така и продължих до 8 или 9 месец и така постих. И след това изоставих това нещо и Бог искаше да даде на него едно място, затова той е постил така. Но след това той изоставил тази практика, но не постоянно, понякога той е постил след това. И така той е посъветил на своите вярващи да не продължават да вършат така. И обещания Масия алейхи салату ва салам обвиняват на него така, че дойдейки той направейки един джамат, така има разногласие в исляма и мусулманите, че вие направихте 73-та група. Имаше нужда за това, че хората да бъдат единни, а не че повече една нова група да бъде създадена. Трябва да помните, че когато пророците идват, хората говорят и обвиняват така. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато дошъл, същото обвинение беше срещу него, че ние бяхме братия и вие правихте разногласия между нас и така станахме врагове един на друг. Но пророк идва да прави единни на хора и същото състояние сегашните мусулмани и беше и сега има, че те имат разногласия. Затова Бог изпрати своя пророк за това, че да ги прави единни и те да се събират на една ръка. Тези хора да бъдат, да се свързват с един на друг и онези, които вярват, те стават един народ и изоставят тези разногласия. И враговете, те имат разногласия и безредици. И колкото ще бъдат жестоки срещу нас враговете ни, но помежду си те имат разногласия. Техните сърца са разделени. Те не са единни. И те се карат помежду си. И докато няма да вярват на имама, така ще стане. Дали те ще казват на нас мусулмани или не мусулманите, но ние, както Бог обяснил, както пророк саллалаху алейхи ва саллям е обяснил, ние сме истинските мусулмани. И няма никой да спира да наречем себе си така. Хазрат Муслим Мауд, показвайки тези неща, разказва, че един човек каза, че един път, че той отиде да се моли с Ахле Хадис Ханафи в тяхната джамия, колективна молитва. И
той казвайки ташахуд въдигна пръста, когато той въдигна пръста, всичките нападнаха на него, изоставяйки своята молитва. Защото ханфите, те не въдигат в молитвата пръста, те не гледаха, че те се молят и колко е голям грях да изоставят така молитвата, да прекъснат, но те гледаха неговия пръст и прекъсвайки своята молитва и така посуваха на него и биха на него. И муслима отказа, че тези разногласия и кафги бяха преди обещания Масия алейхи салату вассалам. Той е поправил тези неща, който убива на някой, той се кара и той прави. Дали той, който убива на хората, той прави разногласия или лекар. Един е онзи, който надарява на другия, но един е онзи, който лекува на хора. Един човек, който има и болен, когато той става болен, когато лекарства пие, и ако неговото уста става и се сеща някакво горчиво нещо, тогава той не може да казва, че лекар прави така. Но ако някой ръка или е чупена, тогава как може да правим тези рани? Неговия живот е в не е добре. И така, как един лекар не може да прави операция? И лекар, когато дава лекарство, то е за лек. Той казва, че един човек при обещания Масия алейхи салату вассалам, той е питал за това, че вие направихте разногласие между мюсюлманите и преди има това разногласие, той отговорил, че казва и на мен, че за да пазим своето мляко, дали ще се мислим с киселините неща. И ако така ще има, тогава, ако има киселините неща до млякото, тогава това ще развали. Затова, че пратеник на Бога трябва да ще бъде да идва и да прави една нова група и да раздели от другите мусулмани. Това е един пратеник, който е дошъл от Бога и трябва да раздели от онези хора, които не са хубави хора и грешни хора са. И ако който е болен, той няма да пази себе си, тогава няма да има лек. И това беше от Бога, че пратеник, когато идва, той да раздели хората и да прави новата група. И затова джаназа и сватба трябва да бъде разделена от тях, че поне когато е посветвайка на жената, каза, че жените развалят връзките, че посветвам на жените, както един болен човек има и другите хора, които не са болни, те също могат да имат тази болест. За това трябва да сме разделени от другите хора. Понякога жените казват, че как да изоставим братия си. Обещания Масия каза, че ако ще дойде земетресение, ако ще има огън, тогава една сестра няма да даде внимание на своя брат. И изоставайки на него, че тя ще излиза от къщата навън. За религията защо мислят така? Че те са чувствата на... Ако това ще мислят, че тези грешно време е един проблем и изпитание, тогава няма да мислят така, че вие не разбирате това, нямате знание за това за религията и така имате, отклонявате към своите роднини. Ако ще разберете това изпитание, тогава няма да казвате така. Ако Бог ще изпрати своя ангел, че сега е времето да
вземам душата на твоя брат, но сега искам неговото място да вземам твоята душа, тогава такава жена няма да съгласи с него. Allah казва, че пазете себе си и на своето семейство от огня. И последвайки на обещания Масия алейхиссалату вассалам, ако ще има сватба с някой не Ахмади, тогава тя ще има проблеми или ще изостави своята религия. Понякога става така, че има много жестоки неща с такива жени и няма да има връзка с своите роднини. И това е заради враждебността срещу джамаат. Това е огън. Дали някоя жена ще изпрати на своята жена в ръцете на огън? Затова трябва да пазите себе си от такива неща. Ако няма да правим нашите сватби с другите, това не е една нова група, това е да пазим себе си. Да стане религията над на светския свят. Но това само ще мисли така, който ще опитва неговата религия да бъде над материалния свят. И момчета също участват в това. Тези Ахмади момчета, които изоставяйки Ахмади момчета правят сватби с другите, те трябва да разберат, че ако те казват, че те са Ахмади, и истински Ахмади, като вярват, тогава трябва да техните желания да бъдат добри и те трябва да се оженят с Ахмади момичета, да изоставят за желанието на материалните неща и да се връщат към религията. И не само момиче да отиват, когато има сватби с другите, тогава има вреда, но също има вреда, когато момчета правят сватби с неахмади момичета. Затова ахмадите заради роднина и за обществото не да станат ахмади, но трябва да станат ахмади заради религията. Ако ахмадите момчета ще оженят с другите момичета, тогава ахмади момичета къде ще се омъжат? Тогава момчета трябва да дадат внимание за тези неща. Ако те няма да пазят себе си и много хора имат внимание за това, и така ще увеличава това нещо и няма да има ахмади в децата в семейството. И освен това, че на някой Бог особено благослови, аз казвам на момчета, които правят сватби с другите момичета, освен ахмади, че трябва да се обръщате към ахмади момичета, ако си правил сватба. Ако някой млад, трябва да стане така, че някой момче трябва да стане ахмади. Истински ахмади и той е да се ожени с някой ахмади. И така ще се обръщат към вниманието към проповед. И така ще стане, че с тези чувства те ще обръщат да се оженят с ахмадите момичета. Но има проблеми за сватбите на момичета. Те са от началото. Затова Муслим Мауд разилата аланху казва на едно място, че едно важно нещо, което искам да обяснявам днес, че сватба между ахмади и неахмадите, и това е въпросът за куфър, дали са те равни. Нашите хора, които имат проблеми за сватбите, аз зная тези неща, но от 9 месеца знам много проблеми, които той казва за тези 9 месеца, че когато той стана халиф, след 9 месеца беше годишно събрание, 1914 година, тогава той произнесе реч, че имаме много проблем в нашия джамаат. И същото има състояние сега, че тази болка продължава. Тези проблеми ние имаме, но
ние трябва да решаваме тези проблеми. Той каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, той ни казал, че Ахмади момчета и момичета трябва да пишат имената им в една тетрадка и един човек да прави техните. Един човек каза, че много проблеми има за сватби. Вие казвате да нямаме връзка с неахмадите и какво ще правим сега? Трябва да има една такава тетрадка, където да имат имената на всичките момичета и момичета, които нямат сватби още. Тази работа да стане по-лесна. И ако някой ще помоли, тогава търсейки от тази тетрадка да правят сватба. Този човек каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че някои хора имат желание за себе си и говорят така с пророк и те представят своите проблеми пред пророка, но имат свои желания и след това има изпитания за тях. Той каза, че намерението на този човек не беше правилно. В тези дни един човек, който беше много праведен, той искаше да се уяни. Онзи човек, който питал, трябва да има такава тетрадка. Той имаше едно момиче, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че да пита и на този човек за сватбата своето момиче. И когато дойде това, обещания Масия алейхиссалату вассалам изпратил на някой в неговия дом, но той отказал за тази сватба и даде своето момиче, справи сватбата на своето момиче с неахмадите. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам, че няма да дам внимание за сватбите между вас, и той изоставил. И днес тези проблеми, които днес имаме, нямаше тези проблеми. Когато пророк отказва от нещо, това става изпитание за целия джамаат. Постоянно става така тогава. Сватби с неахмадите, хората знаят, че те правиха грешка и много проблеми идват. Сега също много хора, момичета също пишат, или родителите пишат, че решавахме това и сега има много проблеми. Отдалечихме от религията и съпрузите и те забраниха да се срещнем с родителите или родителите. Но хората за гордостта си отказват от ахмадите да правят сватба. И момичета също, и момчета също са съгласни. И някъде аз казах, че да правите сватба, но хора с гордостта си отказваха. И по времето на обещания Масия алейхиссалам бяха такива хора, които отказваха. И сега също има такива хора, които отказват от мен. Но така става, резултатите много лоши за тях. В Германия така стана, че родителите не бяха съгласни с да тяхното момиче да прави сватба, но сега те убиваха на своето момиче и сега са в затвора. Ако родителите да бъдат съгласни, тогава да не отказват такива неща. За сватбите това трябва да е обяснено, че въпреки това, че момичето трябва да бъде съгласна за своята сватба. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че момичето трябва да бъде съгласно с своята сватба. Но ислям също казва, че освен решението на вали няма да стане сватба. А Муслим Мауд разияллаху анху казва, че Бог
изпратил на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Наистина той е от Бога и нашия шария казва, ислямска шария казва, че решението на вали, баща, освен тези неща, които изостави шарията, няма да има сватба. Ако ще стане сватба, това няма да стане като сватба. И това е нашето задължение, че ние да обясним на такива хора, ако те не разберат, тогава да изоставим на тях връзка с тях. Понякога обещания Месия алейхиссалату вассалам, по неговото време стана така, че едно момиче, което беше млада, тя искаше да прави сватба с един човек. Нейният баща не съгласи. Те отидоха от Кадиян и сватба. След това те се върнаха в Кадиян. Разбирайки това обещание Месия алейхиссалату вассалам, каза, че излизайте от Кадиян, че това е не от шарията, че гледайки съгласието на момичето, изоставяйки бащата, няма да стане ника. Там беше момичето съгласна, казваше, аз искам да правя, но нейният баща не беше съгласен и така правиха сватба. Затова обещание Месия алейхиссалату вассалам ги изостави и каза, че излизайте от Кадиян. И също така стана една сватба по времето на Муслим Мауд разияллаху анху. И същото е, което аз казах майката на момчето, че вижте, че момичето беше съгласна. Аз казах на тази жена, че твоето момче има възможността сватба, че ако момичето е съгласно, тогава трябва да стане съгласна. Но ти също имаш момичета. Те също ще имат момичета. Но ако едно момиче така ще изоставяйки на вас, ще отиде с някой непознат човек, тогава какво ще стане? Затова родителите да не правят, да стават много строги, че заради гордостта си да не прави сватба на своето момиче. Или така да стават много жестоки. И нито позволява на момичето на исляма, че тя да отива и при някой ходжа да прави така сватба. Ако има някакъв проблем, ти момичета, те могат да пишат на халиф, който чрез състоянието ще решава тези проблеми. Затова религията да стане над материален свят. Ако така ще продължават момчета и момичета, тогава Бог ще ги благослови. В един проповед Хазрат Муслим Мауд, обяснявайки тази тема, че за съпоменаването на Бога и за връзка с Бога, за неговия обич, то е много задължително, че да мислим за атрибутите на Бога и така да имаме връзка с Бога. За обичта на Бога, тогава ще има истинското знание, че това е системата, че човек, когато прави някой, обича на някой, че да има близостта му или да знае красотата му, или да знае неговата снимка, че как той иска да харесва на него. Обяснявайки тези неща, той каза, за обичта е много важно, че или той да е пред него, или да има неговата снимка пред него. Ислям казва, това не е нещо ново, че за снимките, когато изпратят, Ислям казва, когато има сватба, трябва да гледате един на друг. И където ще гледат лицето в нашето време, в това време, трябва да гледате снимката. И сега могат да гледат снимките. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху каза, например, когато аз правих сватба, аз бях малък, Хазрат Месия Мауд алейхиссалату вассалам пише на доктор Рашидудин Сахиб, че изпратят снимката на момичето. Те изпратиха снимката и обещания Месия дал тази снимка на мен. Аз казах, че съм съгласен и тогава той прави моята сватба с
това момиче, че без гледайки как ще стане обичта. И сега има въпрос за обичта на Бога, че как да обичаме на Него, че Бог идва пред нас и вие да затворите своите очи с ръцете си и така да стане обичта, без гледайки на Него, няма да стане така. Обещание Масия алейхиссалату вассалам пише един стих, че ако той не идва пред, трябва да слушаме неговия глас, да гледаме нещо, че той колко е красив. Това е снимката на Бога. Бог, какво е неговата снимка? Че те са атрибутите на Бога, че той е Рахман, Рахим, Малик Йомидин, Саттар, Кудус, Мухаймин, Салам, Джаббар, Кахар и другите атрибути на Бога. Те са много хубави атрибути, които в човек може да разбира. Когато моляки човек и разбирайки техните значения, човек се моли, тогава то остава една снимка на Бога. Някой атрибут става лицето, някой ръка и някой тялото. И такава една пълна снимка на Бога става пред очите на вярващите. И постоянно човек да мисли тези атрибутите. И така той ще получава истинския обич на Бога. И така ще има близостта на Бога. И да опитва да има близостта на Бога. Един истинския вярващ да има сила в себе си за религията, обяснявайки това, обещание муслим Ауд разилата на каза, че от езика на обещания Масия алейхиссалам много пъти слушах, че много са живи така, които слушаха така, той казваше, има и такива хора, че заради своето себе си те не могат да правят, да вземат правия път, или има няколко неща, които ги спират. Обещание Масия каза, че един човек беше, той каза на своя приятел, да търси някой момче за моето момиче. Той няколко дни той каза, че имам едно момче, той каза, че обяснявай на мен за момчето. Той каза, че момчето е много скромен и нещо друго да разказва и за него. Той каза, че само това, че той е много скромно момче. Той каза, че обяснявай за това момче, не само за скромността. Той каза, че само това искам, мога да ти казвам, че той е много скромен. Това, баща на това момиче каза, че няма да прави сватба. Че няма други обяснения за това момче, че той е скромно и че той е само скромно. Ако в бъдещето някой ще отвлече на моето момче, този скромен човек няма да пази моето момче. Има и такива хора, които те са много скромни, нямат другите атрибути. Те нямат сила и желание за религията, но казват, че той е много скромно, нямат желание и сила за религията. И те са вярващи, защото имат добри желания, намерения, но такива неща са против религията. Затова и такива скромни хора, те сядат с такива хора, които постоянно минават на джамата. Така те вършат грех. Скромността не означава нищо. Скромността да сядат в такива събрания, това означава, че нямат обичта към религията. Толкова обичта трябва да показват, че ако някой обвинява на религията, да изостава това събрание. И ако такива хора, които има да правят раздор между джамата, тогава веднага трябва да се обещават на системата и системата трябва да върши нещо, че да
за защитата си каквито неща са важните да правят. Сега един разказ от един ходжа, който беше против джамата. Как те говориха срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, каже лъжиха и сега също лъжат. И как обвиняват на него. А Муслим Мауд разилата на каза, че на обещания Масия алейхиссалату вассалам хората казаха, че той е магиосник. Той каза, помня, че един човек каза, че в Ферезпур един ходжа произнесе реч, че да не четете книгите на Ахмадите. Това не Ахмади ходжа казваше, да не четете книгите на, да не отидете в Кадиян. И така той разказваше един лъжлива разказ в своя реч, как той обясняваше на хората. И от лъжа той казва, че един път отидох в Кадиян. С мен беше един много богат човек. Ние отидохме в Кадиян. Отидохме в където беше място гостоприемство. Казахме, че искаме да срещнем с обещания Масия. След малко дойде първия халиф, Молви Нурудин. Той говореше с много добър начин. След това един човек докара халва. Той каза, че тази халва е за вас. Молви Сайб каза. Аз разбрах, че в тази халва направиха магиосни неща, но който беше моя приятел, той изял и аз не ядох. И аз се оставих и излязох от там. И Молви Нурудин Сахиб не знаел, че аз не ядох халва. След малко моя приятел каза, който изял това халва, че моето сърце иска, че аз да правя байт и да ставам Ахмади. И този халва действа на него. Аз не ядох. Молви Сахиб каза, че това не действа на мен. След малко Мирза Сахиб и седна в карусата си и Молви Нурудин Сахиб също беше седна с него. Аз също се качих с тях. Молви Мирза Сахиб почна да говори с Меси. Аз казах да. И той мисли, че той ще вярва. Той е изял халва, той ще стане Ахмади. Молви каза, че първо той каза, че аз съм пророк. След малко каза, че аз съм над пророк саллаллаху алейхи ва саллям, наузубилла. И след това каза, че аз съм Бог, наузубилла. Слушайки тези неща, аз казах, астагфируллах, това е лъжа. Тогава Мирза Сахиб питал на Молви Нурудин, че той не е ял халва, че това не действа на него. Той каза, той е ял, че пак няма, той не е под магията. И така също стана. Там също седна един адвокат. Той беше много скромен. Понякога време той е дошъл за лек. Първия Молви Нурудин Сахиб, ставайки, той каза, че аз не вярвам в ходжите. Аз мислих, че те са лъжливи хора. Но сега съм разбрал днес, че няма повече някой друг човек да повече лъжи от вас. Той каза, че вие хората знаят, че аз не съм Ахмади, но аз отидох в Кадиян за лек. И тези неща, които този ходжа казва, то е лъжа. Там няма такава каруса в Кадиян. И така, както той обясняваше, че такава хубава каруса дойде, така той първия халиф и обещания Масия алейхи салам се качил на, нямаше такава каруса в Кадиян. И това е от Бога, че когато Муслим Мауд разказва тази случка,
също не беше такава каруса в Кадиян. И хората мислят, че това има магия. И гледат, че онези хора, които влязат в този джамаат, не гледат, че хората стават против тях, бият на тях и стават жестоки с тях. Пак те не изоставят Ахмади джамаат. Те мислят, че да имат страх да изоставят своята религия, но те знаят, че те са магия. Има магия над тях, затова те не изоставят своята религия. Нека Бог да пази от тези такива лъжливи хора и хората знаят истината, да даде възможността хората знаят за истината и да ни даде възможността ние да вършим нашите работи. След молитвата има две джанази. Един джаназа от Мукарма Скина Нахид Сайба от Джамму Кашмир. Тя жената на шейх Мухаммад Шариф Сахиб. 3 април тя почина тук. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В нейното семейство дойде Ахмади чрез нейната баща. Много хора бяха истоки с тях. Тя, когато има сватба, тя отиде в Патханкот. И когато втория халиф отиде в Лахор и Муминин, тя служише на тях. Когато стана Пакистан, тя дойде в Лахор и тук там стана президент на жените. И през 1974 година тя беше много търпелива. Имаше много връзка с джамата и системата. Въпреки че тя беше болна и стара, но тя идваше да среща с мен и се молеше, пазеше постията и имаше васият. Тя изостави 3 дъщери, 3 синове. Нека Аллах да увеличава нейното място в рая. Второ джаназе Мукаррам Шокат Гани Сахиб Шахид, синът на Кази Абдул Гани Сахиб. Надери Азад Кашмир. Той беше сега в Рава. Беше в пакистанската армия в Балочистан Пасни, където има операция Зарбеаз. Той работеше там на 3 април 2016 година. Терористи пострелиха на тях и така той почина там и стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Молви ходжите обвиняват, те Ахмадите са против държавата, но вижте как дават своя живот Ахмадите заради своя държава. Негова прадяду Кази Фазлдин Сайб стана Ахмади и Гой Азад Кашмир. Те отидоха в Кадиян с Мабу Алим Сайб в ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам, правейки бейт, те станаха Ахмади. Неговия прадяду също е правил така бейт по ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Неговото семейство беше свързан с джамията в Гой. И когато станаха Ахмади, хората станаха против тях. И те станаха Ахмади въпреки тези жестоки неща. С благословите Бога, много скромно семейство беше. Обещания Масия алейхиссалам се моли за Кази Сахиб. Хузур каза, че Аллах ще ви даде лек. И така неговия болест изчезна от него и той получава много дълг живот. Мъченик неговия баща със семейството си през 1913 година приселил от Кашмир в Рава и така той остана. Той мъченик се ражда в Надери, Кашмир. 1995 година той се ражда и основното училище там свърши и така той влиза в армия
сега участва в една операция за Зарбезъб в Балочистан. Там работеше през нощта 9-3 април. Така той стана мъченик. И след това неговото тяло докараха в Крачи, Лахор и сега в Рава. Той беше муси. Освен това имаше много добри качества. Гостоприемството и милостта към хората. Винаги помагаше на хората. Винаги спазваше своите молитви. Имаше връзка с халифа. И когато беше много далечно място в армията, с фунт и преди 9 дни от смъртта си, той дал своите всичките данъци в един събор. Той когато чел там една поема, там много нехамади бяха, те много хвалиха на него. Те питали на него, че кой е написал тази поема. Той помагаше на хората. Един път в началото на своята работа там беше един друг човек, мъченик, стана в армията. Той е дал всичките пари на неговото семейство. В съня на същия нощ негова баща гледа, че неговите прадядоси и дойдоха и те има светлина на тяхното лице и тяло освети със светлината. В Рава, когато Рава, той беше заим и също участва в другите работи за джамата. Той не още беше не беше омъжен, не беше правил сватбата. Негови има двама братия и две сестри. Нека Аллах да увеличава неговото място на този мъченик в раята и да даде спокойствие на неговите роднини. Той беше муси. Преди ви казах. След петъчния проповед ще правим намаз джаназа за него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر